Puci dalje. Alo. Da, čovjek. Prtiš? Izlesto od razgovora i pak vlest, sva ne zdrdi me. Sva zdrdi Facebook. Ako? Da, znam, vidjah. Fuck, ja se ne znam čovjeka. Ne pomoj mi ovom pisaču ta igra, samo fuck me ovo. Da, sas. Kako je uvijek padnah? Ček. A, kak te mogu cijela? A, u cijeli. Kako je njera nema rapire. Ma, da su koji ne zekoj si pročki? Ne. Pa što se živo svoj? Kako je u cijeli? A? Kako je cijela napka? Aš go cijela od... 60 км в момента. Лучи, браво. Каза, това е пищата или какво там е. Е, аз покрой. Бе, на изи, на нормалката, да ми е на 2 хита, тук 600 човек. Друг има ли още? Имаше още един, ама не го виждам къде. Аз умре. Браво, аз видам. Само никой не ми е пипнал стрелит. Това ще взема аз, бе. Намери другия бос. Добре, някой да ме съживи. Кой ми умре? Аз умре. Еее, ти къде? Той да се живи, защото ще помня високо. Чувам го дебеля. А, е го там. Не, не, това е оне с краката. Това е многоръката. Многоръка ли е, многоръка ли е? Сега ако умре пак направо. Не, сега помери да боли. Ооо, така колко са стрелички. Деко, чули детски сняг? Силно се страти. Тя толкова запали, бе. Или ти ги запали? Нято ли кръвърско? Не, не ти, аз не съм кръвърско. Нято ли кръвърско, че ти сал с това? Той умря и един е кърба. Да, аз цепна. Е, това е много целим толкова под мен. Това как ми напред мога? Ах, лико пенис. Това да не става по ден. После запих ти тримата у мен. Оп! Оп, супер! Е, дай малко! Не бари! Ай, ти си нинджия, врач! Гере! Остава, упадай, става! Аз си направим огън. Как не го оцели, бе? Примечи дупката. След сега мисля, че бяха под водата, ако не се лъжи. А? Трябваше да минем през водата. Да, но не знам къде беше, беше тук някаква срата. Е, тук при мене. Къде си, бе? Къде бе? Айде, аз скачам. Айде, води. А, там е? Да. Чакай, аз се пускам, това че го няма. Оне, той сеща да го пуска, ема направо влиза без да го пуска и си ще му опусна. Нещо лаг. Да, види, като лежа тук в пещерите, влиза лаги. До някога. Ай, това е пише пиджамо, бе. А? Тук е песен червен.
Така че. Нищо. На половината бутилка съм бил. И аз съм на помощ на половината, не знам къде трябва да вече, защото... Малко повече от вие съм аз. Има ли далеч ли още? Ими, аз още съм още плувам. Идваш ли да? Идвам, но заради дедешко излезна и... Ми лак, най-лак в моя се забил някакъв дърво. Абе, ора, колко плуваме още ли? Още много. О! Аз още съм много, тако да. Я сам плувам. Мам да си смисля, мам на парад. Тук ако някакъв на бутилки, трябваше да се трябва да стисна виша. Айде, аз си дадам. Ясно. Ех, тук няма да имам. Ех, може да направим нещо? Дайте сейф, ама аз нямам пръчки. Я не. Окей. Няма ли никой? Никой няма пръчки. Супер. А, добре. Дали ще ни стигна? Някой има ли такова кожа от заек? Аз не. Е, не стигна. Пръчките, брат. Супер. Тогава го отказвай с С. Маля бях претумиран. Тук мисля, че имаше няколко боса. Не, в момента един канибал по цепа на бой. Вау. Оф, как те е. Ама, отпред. Де папа. Трябва да стигнем без да умираме някак си до това. Тук са 4 боса, Веско. Супер. Е, бе. Говори глупости. Има 4 боса. Да, аз никой не виждам в момента. Да, ще видиш, не се пресне. Е, лъпи. Аз качвам вода. Я си взимам лъка и... Ще ги е пасвам. Трябва да скатерим. И сигурно няма да скатерим. Човек на мен ми дава, че не мога да използвам такова. Ще и да умра. Докато навлезнем вътре, няма да имаме спирни, няма да имаме къде сейфаме да спим. Супер. Аз много се радвам. Там е нещо червено. Идай, бях ти взели клечки. Не, не, насам, насам, надолу. Насам, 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 по-сигурно. Това ще мина отдолу. Значи... Не виждам никой. Да, вече тук беха тия босовете. Че аз първа две приярки. Магите не бля, брат. Ело. Там ще някой. От вас канибали. Какво правят канибали тук? Няма никой. Гледа, тази ще първо един. Добре, тия доклю видят. Я че ма? Ай скоро, мисля от него да... Да го не подгони някой. Не знам, пепле, ай че аз има. Ооо. Фак, толка ме прибида, бе! Шест, седем, осем, девет, десет.
Ай, спи си там, бъде. Айде. Карат гейте за пръчки. Както се тихо да вземе пръчки, майко. О, канибали, още. Не са, ако ми се бъгне, брат. Помниш ли да ско? Да. Не са, ако ми се бъгне, брат. Ето съм бъд. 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 Трябва да правя спасен. Не знам. Тренера ще има ли няма? Тук нямаше никой. Пиши ми, че съм на минус 1. Пиши ми, че съм на минус 1% батерия. Yeah. Ях трябва. Да. Минус 1. Тук не е ли вратата? Да. Много се мога, много се мога, много се мога. Ще са не имаме пръчки. И ще е много кофти. Аз имам малко, но е не хубава. Аз не имам дева. Не имам нищо. Трябваше да не се си тихва на как може да се си тихва. Искам да за отвора. Айде, това е. Защото ме страх някой друг отваря в момента, както вижда нещо ми заби. Дай, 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 дай. Аз не трябва да отворя се. Не, не, само след трябва да отвори. Как трябва? И при мен не е бъркото. Еее, бати, ти си розван. Това бък, какво? Оф. А тук няма ли да намерим пръчки, не? Бургивка. Това ще падна под карта, ако тръгне възко. Предния път как го прави? Не знам. Кое? При него, при него има облаци. Ева ме приби. Това има облаци или при тебе? Да те прибия, чао. Няма съм откъв да са спокойни. Върна ли мобът при теб? Да. Да, при мен само си море. Оправи се, веско, оправи се, оправи се, оправи се. Стига, ти му уби вече. Верно бе. Не ме би повече веско, че умра. Окей. Ти без това си умря, ако те гледа. Съживи ме, да? Аз разпускам бе, ама. Доста. Идваш ли? Да. Трябва да се измине. Тук има ще появя. Ще ма лютиница, брат. Давай. То вече издивел от клад и вече на лютиница му се привижда. Песко, не искам да ти правя такова. Тук има кости. Има косми? Кости. Кости? Да. Айде, вие къде сте? Аз съм вече тук по... Автолата. Ей! Ще купа едно нещо, аз не мога, нямам пари, какво? Аз имам грабил цяла банка, брат, нямам пари. Бъде, мога нещо да си задолу. Супер! А, се зна. Оф, да, брата, тя сме ставя към. Тук е яко снимки, пак е яко поя. Е, това е това, боса. Това е боса. Абе, якото като ми иска да се къпа, какво да правя, като крема вода, бе? О, тук аз си купувам в момента с пари, брат, си купувам яко ядене. А, да. Това е пак се бъде и тези кости. Това е, не ми да стигна една кост. Да само по един път може да си купя за ядене, много път. У, минерална водичка, су, бе. У, кафе. Перетек. Точно на кафе. Е, тук му пия на кафе на аванса, я гледа тук това. Аз ще пия още кафе. Не скуби е яко, ако не бръз. Ами вътре. Това не съм и няма свели маши там, бе. Ай, някой да поручва, брат, гладен съм. Тя на маши, чакам се речо. Виж, ли никой мен съм се на стола съм, бе? Оп,
пари, дай ми нещо за пари. Мога тук е нещата. Трати бомби, нали? Да, това правда. Това става, става. Абе, какво това става на тази хора? Не, ние сме, не сме продължа да са нагоре. А? Нагоре сме. Само пишете, брат. Ех, мили. Това са тук малко подготвени последния път. Не по-пълно, че някакъм бая бой да са. А, мах, ни го биха много лесно това, не? Да, е, тук ще е малко по-трудно. Ако, сега ако го сцепим с бомби. Тук има белета, човек. Ке... Те си няма да се спрата, че някой от вас писне брат направо и държи през уша така. Нали? Хело, брат, слиша, хело, брат. Ето, паце, хело. Е, не, сега не се сеща, че трябва да го кикнеш, защото... Да, аз тогава ще го кикна, като ти стигнем от босса. Е, ма, да не те бъгне, нали имаш едно дето, трябва да сме четирима, на като на финала. И я го махне. Чакай, накрая ще го махне, но сам е интересен. О, голям тук сърце! Това, голям бог, добре така. Голям сърце. Не го стрели, не го стрели, се стрели, гей, не, веско, помниш го тук, тъща беше. Беги, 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 беги. Мани! Май, не мога би да представя вата. Добре, не мога би да през вата. Не, да, чак си направя стрели. Мина през вата, бе? Е, ма тази вода, брат. Аз не знам какво трябва да е. Здравей. Гледай, виж, има око тук, брат. Къде? Е, бъде тук спосто мене, браш. А, ти е. И сега гледаш, тапа ще се движи. Право ти казвам, че съм го снесъл три пъти. Ще взех нещо. Това прави с мен. Оф, това Меган, брат. Що всички страшни такова с мъл, брат? Меган, Маргарита, по-но се страни на някои от страшни филми. А, тук е презентация. Това е Вирджини за тия, бе. А. Ето, може ли така се излиза толкова си някакво излиза си, бе? Чай, че се сече. Ако е тук. Почи е видят. Какво са от Responding Cave, какво са? Почи е видят, чакай. Е, сериозно ли?